Здравейте, приятели! Както обещах, ще направя тестова стрелба, първата, с този лък от 10 метра. Измерил съм го с далекомер. Мишенката е на децата, тъй като няма в момента по-професионална и по-добра. Първата група без настройки на померника, по-точно по мушката мисля, че се води, няма значение. Мерния прибор. Ето това е резултата от 10 метра, първа група. Сега като направя корекциите, ще направя пак едно клипче, за да ви покажа какви са постиженията. Втората група, след лека корекция, не е впечатляваща. Бутнал съм една идея нагоре. Ще направя още една корекция и пак ще направя клипче на резултатите. Най-накрая, след още 4, 5, 6 настройки, направих нещо като група. Мисля, че като за начало е доста добре. По-късно ще пробвам да направя вече реална стрелба, как я провеждам, как се провежда. Дано да ви хареса. Ще направя едно видео в реално време, какви попадения правя. Секунда. Тук имам две доста лоши попадения, но има някаква сравнително прилична група. Това е от мене за сега и до нови срещи.